Здравейте на всички! В този кратък видеоклип ще разгледаме един много хубав WoW сървър, наречен Turtle WoW. Turtle WoW е доста интересен сървър. Най-хубавото е, че той е напълно безплатен, версията му е 1.17, като това е напълно къстъм версия от самият Turtle WoW, иначе самият сървър се води Classic WoW. Това е Classic до левел 60. Самият Turtle WoW е едно по, както точно едновремешният Classic. XP-то е едно по, като администраторите на Turtle WoW са добавили някои туикове и подобрения, които са доста интересни за новодошлите играчи. За тях ще ви разкажа след малко. Както вече споменах, Turtle WoW е абсолютно напълно безплатен. В него, както всички други private сървъри, има неща, които могат да се закупят с истински пари, но разликата от другите private сървъри до Turtle WoW е това, че тук не можеш да си купуваш айтеми, а само козметика. Може да си купуваш маунтове, но те не са определени маунтове, които ще те направят много по-бърз, просто всичко е като козметичен апгрейд, защото както в Classic, за да имаш маунт, в Turtle WoW трябва да вдигнеш поне левел 40 и да изфармиш 100 голд, което си е хардкор постижение. В Turtle са добавили една функция, в която има квест, с който можеш да започнеш на 18 левел. Можеш да си вземеш Turtle, като въпросният Turtle можеш да го яздиш, но той си е Turtle, защото самият Turtle дава 0,5% speed от левела. Демек, ако сме 20 левел, ще ни даде 10% speed movement, ако сме 60 левел, максимумът му е 30% movement speed. Turtle WoW си е за любителите на класика, за любителите на хардкор гейминга и за тези, които обичат нещата да стават трудно, но да си заслужават. В Turtle WoW няма инфлация на числата. Какво искам да ви кажа, ще ви покажа след малко. PvP в Turtle WoW е абсолютно позволено, като, какво искам да кажа с това, няма лимит за World PvP, където, когато и колкото пожелаете, стига да има хора, може да се биете с тях. Turtle WoW разполага с два сървъра. Единият е Roleplaying, който има ограничения в PvP, но днес ще говоря главно за сървъра Telebim, който е абсолютно напълно PvP сървър. Точно в този PvP сървър в момента тече коледен евент, като има много интересни квести, много интересни ревордове, един от които е 20 слотната турба, които може да вземете след убиването на определен бос, но за това се иска цял райд и става доста PvP покрай самият бос. По принцип в Classic няма Flying маунтове, но администраторите на Turtle WoW са добавили нещо като Flying Mount. Този маунт не може да бъде използван навсякъде, но е перфектен за новите играчи, защото този маунт може да се ползва само за 30 секунди, след тях то автоматично те дисмаунтва, но може да го ползваш само единствено на стартинг маповете от определена точка, като, както виждате в този клип, започва от Goldshire и може да го използвате за да летите с него до определени quest points. Използването и отключването са много лесни, просто се минава един квест, събира се айтем, който се намира точно зад грифона и след това се храни всеки път с по един дуарвен майлд, като той ви дава 30 секунди летене. И забравях да кажа една забележка, не летете прекалено високо, защото след 30 секунди ви дисмаунтва автоматично, което значи, че може да умрете. Друг интересен бонус в Turtle WoW е това, че навсякъде по мапа, най-вече пред главните градове като Orgrimmar или Stormwind, може да намерите палатки. Тези палатки ви дават Rested XP. Хората ги ползват и ги поставят навсякъде. Когато се застане под палатка, започва да се пълни Rested XP-то, което е синьото XP долу на XP барът. Това ви отвоява XP-то, дадено ви от чудовище, след като го убиете. За да вземете и вие своя палатка, която може да поставяте навсякъде, а и не само, освен палатка може да вземете и доста други бонуси. За целта трябва да идете в Stranglethorn Valley, като в Stranglethorn Valley има камп, който всички знаем, че започва от около левел 30. Там има квести, но има и квест гивър за Survival Training. Този Quest Giver ви дава квест, в който трябва да съберете няколко айтема.
някои от тях като Sturdy Rope и не помня, мисля, че беше нещо като факла, се събираше точно от огъня зад кампът. Но другият айтем трябва да се вземе чак долу от Booty Bay. Това е трудната част за квеста, защото трябва да слезете пеша чак долу до Booty Bay, евентуално на левел 30 до Booty Bay през Stranglethorn Valley си е голям pain in the beep. Едно много друго интересно подобрение в Turtle WoW е това, че има трансмог. По принцип в Classic никога не е имало трансмог, но Turtle WoW са добавили трансмог. Този трансмог става с Fashion Coin, като има квести за тях или те дропват от определени дънжъни, като има определен процент шанс. Мисля, че за low level дънжъните като Zul'Farrak шансът беше нещо от рода на 10% шанс за Fashion Coin на бос, а за по-голямите левел дънжъни като Strattleholm или Skullmans има по 100% шанс на мейн бос да дропне Fashion Coin, като той обикновено се нидва или гридва, зависи от райда или партията. Fashion Coin са Soul Bond, което значи, че не могат да се купуват и трябва да се играе за тях. Друг интересен апгрейд на Turtle WoW е това, че в самия сървър има къстъм мапове, както и къстъм дънжъни, както къстъм евенти, така и къстъм айтем дропове и къстъм айтеми. Също така Turtle WoW разполага и с къстъм енчанти. Това са например енчантите вампиризъм, които ти хелват след като набиеш демидж. Това значи, че ако се енчантнеш вампиризъм и събираш вампиризъм айтеми, може да се хелваш докато биеш, което си е доста готино, поне за мен като мейдж. Обичам да танквам големи групи от моби и да ги бия и да се хелвам от тях. Не е много, 5% ми е вампиризма за сега, но все пак е доста забавно. За другите Classic фенове, може би сте забелязали, че играя Blood Elf, които всички знаем, че по принцип в Classic няма този клас, той не съществува до преди LOTLK го няма. Това е Blood Elf, като в този WoW не само има Blood Elf, тук има две раси. Едната е Blood Elf, който по принцип е Horde, но в този WoW той е Alliance, като има и Гоблин, който е Horde. Те имат други бонус скилове, като на Blood Elf скилът е този, че имаш нещо като low level evocation, може да си регенваш мана, а скилът на Гоблина е това, че може да си инкрисваш movement speed с 30%, които повечето нубове ползват за да бягат. По-рано ви споменах за инфлацията на числата, за която исках да поговоря. Под инфлация на числата определено искам да кажа и да говоря за огромните damage number, огромните hit point number, огромните статистики, които превзеха днешната гейминг индустрия. Какво точно искам да ви покажа? Ами сега ще ви пусна два клипа, като те ще са напълно рандом PvP клипове. Единият ще е от Retail WoW, а другият ще е от Classic WoW и вие сами ще направите разликата и ще видите за какво точно говоря, за огромните числа, огромните статистики, как всичко в новите игри вече е прекалено лесно и ще разберете защо сървъри като Turtle WoW съществуват за феновете на Classic и нормалният гейминг експириенс, в който наистина гейминга и геймплея и фарменето и прекараното време онлайн се заслужават и е нещо интересно, а не само влизаш, удраш милиарди демидж, излизаш и не знаеш изобщо защо си играл. Та ето и първият клип, който е на Asmongold, който танква цял дънжън. Сега ще видите и инфлацията на числата, за която говоря. Само искам да забележите damage number-ите, а и не само damage number-ите и самият геймплей. Ето точно за това сървъри като Turtle WoW и Classic сървъри, а и не само като цяло WoW, но и като сървъри и игри като CS 1.6 и игри като Shaya, все още имат Classic сървъри, в които старите играчи си търсят старият гейминг експириенс. Лично аз не знам какво видях, лично аз не разбрах какво виждам и не знам какво се случва.
И ето и един много по-земен и нормален клип на хора, които се забавляват. Това е дънжънът под Оргримар, те фармят и танкват. Както се вижда в самият клип, те не са способни да изтанкват целият дънжън наведнъж, те не са способни да го изтрепят наведнъж. Изисква се някакъв левел скил, някакво приготовление, изисква се да имаш приятели, да се забавлявате заедно, да прекарате готино време заедно, да минете дънжъна, да вземете айтеми, които ще ви подобрят, но това в ритейл го няма. Ами, общо взето това е за сега. И още един последен бонус за Turtle WoW, като това е тяхното гейминг радио. Имплементирали са радио в World of Warcraft, като сега ще ви пусна, за да чуете колко готино всъщност гейминг експириенс става с къстъм музика от самия Turtle WoW, като те са се постарали да направят готини RPG къстъм музики, а и не само, те имат и готини гласове, които може да чуете от време на време, като орки, гоблини, елфове и тем подобни. Hey Azeroth, hold on to your helms because it's that time again. Everlook Broadcasting Co. is about to drop the hottest deals and products of the week. If you got something to sell, why aren't you on the list? And now, roll the adverts! Do you find brews from other lands a wee bit watery? Time to upgrade with Grimbow's Thunder Brew Stout Collection. Warning, don't plan any dungeon raids after a pint. Or 5. Salutations, seekers of knowledge. The Arcane Wonders Academy invites you to unlock the secrets of the arcane arts. Our distinguished instructors will guide you in harnessing the power of magic, just as we have done for generations. Join us and embrace your destiny as a master. Ами, това е краят на видеоклипа. Надявам се да сте се забавлявали. Много ще се надявам да се срещнем в самият сървър, да се запознаем, евентуално да играем заедно, да райдваме заедно, да играем PvP, арена. Ако видеята ви харесват, моля абонирайте се за моят канал и до нови срещи. Чао!